Знаете ли каква е разликата между бежанците и лицата без гражданство? Най-общо казано, бежанците временно нямат достъп до националната закрила на своята държава. Затова получават международна закрила. Лицата без гражданство обаче нямат държава, която да ги признава за свои граждани и изобщо да им дължи такава национална закрила. Тези две категории чужденци много се приличат по своята уязвимост. И затова в Организацията на Обединените нации са приети така наречените две сестрински конвенции. Конвенцията от 1951 година за статута на бежанците и конвенцията от 1954 година за статута на лицата без гражданство. Двете конвенции имат почти сходно съдържание по отношение на правата и задълженията на бежанците и лицата без гражданство. Върховният комисариат за бежанците на ООН има особената отговорност да закриля и двете категории уязвими лица. Ще си кажете, сигурно и в националния закон те са равнопоставени. За съжаление обаче, лицата без гражданство все още са далече от равните права с бежанците в България. Търсещите убежище, още докато са в процедура по разглеждане на молбата им за международна закрила, имат право на легален престой, на достъп до трудовия пазар, на здравно осигуряване и така нататък. Кандидатите за признаване на статут на лице без гражданство нямат признато право на легален престой, не им се издава регистрационна карта, както на търсещите убежище, нямат никакъв достъп до права, и дори са изложени на риск от имиграционно задържане като нелегални имигранти. Когато бежанците получат статут в България, те имат правата и задълженията на българските граждани с много малки изключения. Издава им се документ за самоличност и за пътуване, могат да работят. Когато лицата без гражданство получат статут на лице без гражданство, от 2019 година те могат да кандидатстват за разрешение за продължително пребиваване с подновяем срок до една година. Но този тип разрешение за пребиваване не им дава право да работят, да са здравно осигурени и други. Не им дава право на документ за пътуване. Как е в другите държави? Отговор на този въпрос може да ни даде индексът за безгражданственост, онлайн платформа на Европейската мрежа за лицата без гражданство. Оттам научаваме, например, че Франция издава 4-годишно разрешение за пребиваване на лицата без гражданство. В Испания признаването на такъв статут води до автоматично разрешение за безсрочно пребиваване. В Молдова по време на процедурата кандидатите за статут на лице без гражданство имат право на достъп до пазара на труда. В Албания за лицата без гражданство се издава както разрешение за пребиваване, така и документ за пътуване. Има още много добри примери. В Италия, в Малта и други държави, за които можем да прочетем в Statelessness Index или индекса за безгражданственост. Нека да се насърчим от тях и да предоставим право на пребиваване и достъп до права на хората без гражданство в България.